Здравейте всички, които ме гледате. Здравейте, аз съм Иво. Днес ще ви покажа ново нещо. Както виждате, версията вече е 0.14.0, обещах ви. Ще ви покажа новите неща. От малко, защото на 0.14.0 малко бавно зарежда. Съм близо до село, като гледам. Защото видях стон. Как ще да? Ще се присъедини. Така, ето виждате, това е 0.14.0. Малко нови неща са, но пак са от полза. Това не съм го видял. О, как ще да? Така. Тук само Create мапа е тук. Мапа. И полшаните са едни и същи. Между другото. И да преминаваме на там. Така, ще взема малко релси. Добре. Това както видите, това е чест. Добре. Както виждате, това е чест. Вау! Това е просто невероятно. Вау! Добре, как ще да? Така, тук може да слагате неща. Добре. Така, хопара. Не, изчакайте. Ще взема малко даймонд. Блокове. Добре. Хопара ни осигурява много неща. Сега те ще са повече. Диамантите. То така. Сега ще ви покажа TNT-то. Няма да го сложа тук. Ето тук. Ще взема запалка. Добре, не мога да намеря. Това. Стила. Омага. Добре, как ще да? Сега ще ви покажа. Не. Добре. Така бутаме и се махаме. Това беше добро. То така да преминаваме към следващото. Добрави ли са и едно ново яйце, което е лъчът. Лъч. Както видите, той пие полшани. И ако сте на отравяване, ще ви хвърля полшани. Кой иска? Телманта меч ли искаш, бе? И така казах, ще ви пуска по нещо, не знам какво ще е. Така, да преминаваме към следващото. Виждате. Тук има доста нови неща. Което е това. Пара. Като видите, ще взема малко ръстон. Тук.
знам, защо не работи, може би защото не знам още защо не си строих. Диспенсера. Короче, тук нещо и хвърля, обаче не знам. Тако. Казах ви, все още не знам. Хопера. Работеше с Redstone. Не знам, сега ще пробваме. Как ще да е. Пробваме само нещо. Момент да пробваме ли да направим. Ако не стане, вече ви казвам, и не става. Не знам защо луича. Не става нито на 0.13.0, нито на тази версия. Не знам защо така. Но както ще да е. По-добре, защото може да се изпатим от Lucky блокчетата. Скоро очаквайте поредица на Lucky Block. Така. Както казах, той работи. Ето вижте. И хвърля. Но този път ще сложи кинтите. Не знам дали веднага ще са запалени. Така. Няма да са запалени. Но ще сложим. Дропа ли слагах аз? Помня, сега ще го пробвам. Добре. Тази диспенсер прави чудеса. Така, да преминаваме към другото. Тук има още неща. Няма. Добре, да преминаваме към другите неща. По тази страница са само двечки. Не знам дали ще може. Както виждате, може да има много неща, каквото искаме. Когато искаме да си ги вземем, просто ето така правим. Стенките с каквото слоите. Това не може да се махне. Може. Добре, как ще да? Така, да преминаваме към мивката. Ще се чипкам. Добре, да видим тук дали има нови неща. Както виждате, няма очите на Недера по неясни причини. Не знам я защо няма. Така. Ако този клип ви е харесал, дайте палец нагоре и се молете за канала ми. Ако искате, се абонирайте. Чао!